Цикълът на Слънцето представлява цикъла на нашия живот и отразява естествения поток от енергия, движещ се навътре и навън. Точно както се свързваме с енергията на Луната всеки месец, можем да се свържем и с енергията и пътуването на Слънцето през цялата година. Докато пролетното равноденствие започва това пътуване и представлява нови начала, лятното слънцестоене представлява следващата стъпка от този божествен ритъм. Лятното слънцестоене представлява преход от действие към подхранване, което е точно това, което ни дава Слънцето през дългите нощи на лятото. Както към действителните ни посеви, така и към непрекъснатото пътуване, което изминаваме. От тъмнината към светлината. Лятото ни напомня, че в света има надежда, че вътрешната светлина може да се разпространи в далечните краища на света и да вдъхнови другите. А сега се настани удобно и се приготви за тази водена медитация, която подготвих за теб. Тя е специално създадена, за да ти помогне да посрещнеш и да приветстваш новата светлина на лятното слънцестоене. Ще започнем с няколко бавни, спокойни, дълбоки вдишвания и издишвания. Вдишай през носа и издишай през устата. Вдишай през носа и издишай през устата. Направи го още веднъж и още веднъж. Днес ще поканим светлината, лечението, ще поканим любовта и ще преобразуваме миналото. Представи си, че си на върха на един хълм в летен слънчев ден. Погледни надолу и обхвани с поглед целия зелен простор, който се разкрива пред теб. Усети енергията на лятната утрин. Новата енергия. Топлината, която нежно докосва кожата ти. Слънцето изгрява, затопляйки хладната земя, насърчавайки те да приветстваш нещо ново, да поканиш новата светлина. Покани новата светлина сега. Ти усещаш тялото си нежно да започва да блести. И тази светлина меко и нежно те изпълва отвътре навън и започва да блести. Тази светлина ти изпраща любовта на Слънцето. И усещаш любовта, която Слънцето ти изпраща с цялото си същество. Приветствай тази светлина и енергия, позволявайки да те изпълни. Ти чувстваш ритъмът на живота. Усещаш светлината на Слънцето, която пречиства всичко, което не ти е нужно. Пречиства целият свят. Пречиства тъмните кътчета на душата ти. Чувстваш как притесненията и грижите ти те напускат. Ти позволяваш на енергията на Слънцето нежно да изпълва цялото ти същество. И забелязваш как всичко постоянно се променя. Емоциите ти, дишането ти, съществото ти, любовта ти. Има толкова много щастие и радост за теб. Нека новата светлина да те изпълни с безгранична сила,
въплъщаваща властта, въплъщаваща красотата, въплъщаваща мира. Ти се чувстваш изпълнен със светлина, светъл и блестящ. Всички твои сетива се събудиха. С тази нова утрин, с тази нова светлина и с тази нова енергия. Твоята интуиция и връзката ти със света сега се пробудиха и издигнаха високо, така както се издига в небето слънцето при изгрев. Приеми енергията му, защото в този момент ще те излекува, ще те промени. И остави тази промяна да се случи и просто и се наслади тук и сега, в този момент. Сега позволи на тази енергия, на тази светлина да премине през всеки един аспект на живота ти, през всеки един човек, с който си свързан и всяко едно място, свързано с живота ти. Място, в което чувстваш, че ти е нужна повече любов и грижа. Позволи на енергията на слънцето да премине през него. Нека освети всяко едно кътче, което е оставало досега в тъмнина. А сега постави ръце на гърдите си и просто почувствай тази нова енергия, която е изпълнила цялото ти същество. Приеми я, отдай се. Направи няколко бавни, спокойни, дълбоки вдишвания и издишвания. И много нежно отвори очите си. Аз ти благодаря, че отдели време и ми позволи да те водя в тази медитация и ще се радвам, ако се абонираш за каналът ми или го препоръчаш. С обич и благодарност и с пожелание за един прекрасен слънчев ден. Благодаря ти!